Здравейте! Аз съм Михаела, уелнес експертът в къщата на Lidl. Благодаря ви за интереса и коментарите, които оставихте в предишното ми видео, което може да гледате ето тук горе. Днес ще ви разкажа как правилно да ползвате щеките за преход в планината. Сега ще ви покажа как се регулира една сгъната щека. Първо разтваряме горната част, която е и по-дебела. Изтегляме до максимум, след което заключваме. Разтваряме долната част, изтегляме отново до максимум. Преди да заключим, поставяме щеката на пода и се стремим да получим прав ъгъл в лакътя. В момента ми е висока, леко натискам, докато се получи прав ъгъл в лакътя. И когато преценя, че височината ми е добре, заключвам и долната част и щеката ми е регулирана спрямо моята височина. Може да ползвате първата щека, за да регулирате и другата по нея. Ако не сте ги регулирали правилно и са твърде високи или твърде къси, то тяхната ефективност намалява и започват да стават по-скоро излишни, отколкото полезни. Правилният захват за щеката е, като прекараме дланта си отдолу нагоре и тогава захванем дръжката на щеката. По този начин, ако загубим баланс и паднем, щеката ще остане под ръката ни, а не под дланта. При неправилен захват, ако хванете по друг начин щеката, то при падане тя може да се окаже под дланта ви и да се нараните. Ето и моите съвети за правилна техника на ходене с щеките в планината. Както нормално се движим в ежедневието си, дясна ръка, ляв крак и обратното, поставяме щеката близо до нас и я използваме за опора. Даваме лек наклон на щеките и се отласкваме с тях на помощ. Не е правилно да се поставят щеките твърде далече от нас или твърде в страни, трябва да е близо до нас, за да може да ги ползваме за опора. И накрая, ето още няколко хитринки за по-приятно пребиваване в планината с щеките. Първо, избягвайте да поставяте щеките между камъни, защото това може да ви препъне. Също така, избягвайте и плоските камъни, защото там може да се подхлъзне. Второ, ако минавате през пресечен терен, то е добре да махнете гуменият накрайник на щеката, а ако пътеката е оттъпкана или кална, е подходящо да го оставите. Трето, перцата на щеките трябва да са с нас от октомври до май месец, за да не потъва щеката в снега. И последно, когато не ползвате щеките, можете да ги закачите отзад на раницата си, за да са ви свободни ръцете. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за коментарите и за интереса, който проявявате. Продължавайте да ми пишете и да споделяте какво искате да снимам като видео, за да съм ви изцяло полезна. Ако сте харесали видеото, цъкнете палец нагоре и се абонирайте за канала на Lidl България. До скоро!